Още преди по-рано да и стримвам, да снимане, но все пак снимане на арт. И ако Калян гледа, батерията ми е паднала на телефона. Затова се затвори. Ради колко кожа имаш? В момента имам 50. Добре, дай ми. Къде е? Тук! Зад теб! Що не кажеш, че просто че е зад мен? Колко сега имам кожа? Просто ще проверя дали мога да покрая. А не е това. Ето. Ради още 33 кош. Само да споменам, че видях на Тирекс пора. И ей, тия двама господини са тук. А, един е вдигнал левел. Един е на много малко хелт, така че ще му вдигна хелт и другия е вдигна лев. И той е на малко хелт. Ще ги заведа в базата и ще им кажа да седят не на място. Че не искам да се тръгват. Това е колона ради. Ако ще правиш виж балкон. Не ме ще поставя тук. Е така. Е така. И сега гледате, те не ме след. Сам се обръщат в моя посока. Мога ли да се изяда? Това какво беше? Ето господин е тук. Един като него го ни убил няколко пъти, когато все още почвахме. Не знаете колко бях недобър и преди. Обаче умряхме от змии. После се опитахме да се върнем на нещата. От началото бяхме много добри, обаче няколко пъти се проверихме и се опитахме да се върнем нещата и не успяхме. И почнахме наново и си крашнахме по-добра броня. А, ръкавиците ми. Забравих да се ги сложа. Да знаете, че през повечето време не е студено. Вижте как не са и щитови. Ради се тъпче в момента. Ето ви щита. Не знам, що имам това в себе си. А, тук има 7 кожа, нещо. Къде? Последния чест.
Няма. Абе, ти ми говориш за първия ли? Не. Значи средния. Аз чух последния. А. Тези динозаври издават странни звуци. Ние се опитаме и един летящ, обаче се чудим кое му е седло. Yes, level. Ще апдейт на спида. Добре, Ради. Стой да видя колко месо имам. А, ето господин на лево. А, нямам месо. Ето обаче. А, тези динозаври нали имат с тях месо? Стой да видя. Да. Ох, то се изяква. 5 лево е вече, оня е тяжа. Той си има, другия има ли? Има си месо. А, има и кожа вътре в него. О, той е вдигнал лево. Обаче трябва и нова изданеш. Щом вдигна хелт. За да разпектират. Той все още няма. Не! Кво прави това тука? Щеш да смач къде на зябрите. Пара да издавате такива звуци. Така. А, вече изгрях. Ви кажа, че... Опа. Взядох наркобежитата. Има не вече лъкове. Almost ден. Вече не мой. Ще влезна в океана, сам да съм бур. А, има не коментар. Стой. Стойте.
4 ore se cucina. Non ti vanno si accorsi. Е, здрав. Те, динозаврите бягат от него. Да, и ние не трябва да бягаме, ела. Аз търсех додата за коша. Гладни. Ях, стой. Някой се изяка. Не съм се срала аз. Това мога да кажа. Някой пак се изяка. Добре, толкова съм бяка. Търси додата. А, братък. Дърпаш ме! Ще те набиям към. Топло ти е ради. И си гладен. Знам, че има и по-лесен начин да фармиш.
виж дали имаш дозволение. Особено да. Без да искам. Дозволение на месо. Дай да видите. Не. Не. Няма. Защо ти? Не така. Не, то ще разруши постройката. Пади, колко кожа имаш в себе си? Ако нямаш никаква, хайде да ходим да бием додота, защото няма не кожа. А тя ни трябва. Нали искаш да кара да се возиш на летящото? На летящото ти. Забравя този кърс. Дропни ми цялата кожа да се взе. Пълно тук. Как вътре има стрели? Ами не чуваме един някой раптор, който ме е взял. То ще ще убие дозото, което аз исках да го убия за кожа. Мишо, имам преспиващи стрели. Чух. Ако искаш, още ми трябва развалено месо. Но това... Има нещо не трябва. Трябва да знаеш какво е това, какво ти дай. Мишо! Брата ми ще си. Те ми чупят бронята. Те ми струшиха бронята. Ще ме взиска какъвто кожа. Здраво. Здраво взих. Ради ли трябва да трепим костенюрки? Би трябвало да се кръсти. Добре. Щото ми трябва някакво... Не, това се правим от другата. Какво е това? Ела с мен. Опа. Мислях, че е нещо друго. Това е здрава ли храна.
Аз съм ранен. На колко хилт съм? Да, аз. Аз съм на пълни. Тако се стара. Ето е, това се прави. Не, наргиле. Ето. Прави се с зъби. Аз имам зъби. Аз го нямам. Аз го имам. Правам яки. Но ето ти зъбите, които аз имам. Защо не му ада прави да се вътре зъбите? Ще можеш точно едно да крави. Той. Да видя нещо. Не ми го дори си. Това още е вътре с 10 таки. Демек ще ни... За едно ни трябва 4. А откъде се взимат те? Че е тук на 6. Зъбите се взимат от рампа. Защо ти не ги взимаш? Взимаш зъбите. Ти трябва да ги крафтваш. Тези неща аз не мога. Е, отключи ги. Как да ги отключам? Тия нещата за крафтване. Ма не ми дава там. Аз не съм. Аз чакай не нагоре. Чакай. Долу. Държава. Още бе? Сто аз искам да отключа четка. За какво ти е една четка? Ето, три точки. Просто искам да е. Барут. Барута ти трябва за този сигналният пистолет. Сигналният пистолет. Един я вдигнал лев. Това с по-големия лев вдига повече. Лев. Това с по-малкия лев не вдига толкова. Хайде да трепим раптори. Трябват ми тези неща за душите. О, това се е стъкнал. Нуля! Точно не беше. Стой се. И що се с това? Просто... Искам да бъде с сега хвилища. Изчез. Бабо! Не скарате! О, рап! Лепи натам не ходи. Натам е голема. Нито нещо. Ако ще ходиш натам, нека го чуме бъде. Оле, вода. Не трябва да взема храна. И сега можем само от листата да се изхранят. Вода.
ще лази с дроб на кожа. О, много съм тежък. Олекотих си. Чакай. Чакай, чакай. Не съм да изгледаш. Аз се изгледах. Не. О, не. Чук и не е гани неща. А, ти си зак. Направо си викситуба за вода. А. Били ми направи най за мен. Нищо? Имаш 200-та кожа, аз нямам толкова. Аз не съм я отключил. Пък и тази кожа ми трябва. Нали искаш да яздиш своето? А, чакай малко. Много съм тежък. Трябва да изкъра поне това дърво. Готово. Ади, започнах тежко да се ера. О, не. Така. Махнах акитата от мен. Ради, ела да вземеш акитът. Стой ти. Вижте ме какъв съм стилен. Но съм без шапка. Що косата ми е буйна? Къде ми отиде шапката?
Къде ми отиде шапката? Къде ми е шапката? Не. Нищо. Опа. Аха. Миша, малко белите, Мишо. Е, сега ще видя, стой. Нямам. А не, имам. Ей, за тиките. Стой се. Ей, ей, тук наркоберите. Мишо, имам турни. Ей, ей, наркоберията. Значи в урната почва да взимаш метал, като копаш камъните и слагане метал и той се тече и се кратва на метални инструменти. Да, ама трябва да направим една маса преди това. Масата къде? Масата ти взел ли си си? Да, само че не я намирам. С той час не съм се взел, не я за себе си. Мисля, че е мудяк. Не. Да, ето я. Зласт кожа изисква прикипен метал. 50 стон и 30 дърво. Супер. Първо значи кратване печката. Дай да я видя къде е тази печка. По-голяма кутия. Изисква 125 камъка. 65 кожа, флинт и дърво, ралки. Вишо, дай ми кожа. А, колко? А, 65 ми трябва. Ехе, ти ще изкъбиш кожата, която е за седлото, стой. А, е така, така. Ми трябва и за оная, чакай да видя. Добре. Сега трябва да намерим 125 камък. 20 дърво, 5 флинт. Чакай да видя дали тук на рамките. Ето, ето камък трябва да изчез. Ето ми камъките. Не дърво. Няма дърво. И може да се снимам. Колко камъка имам? 32. Кой си сра? Опа, аз си сра. Хелт. И тоя има. Той има малко хелт за това. А тоя? Тоя му вдигни също хелт. Ама той има колко мен хелт? 200. Дигай. Аз колко хелт имам? 190. Аз съм много, много слаб.
Аз съм ради ела да ти дам камъните, че аз съм пълен и не съм много тежък. Колко камъка? 42 за сега. О, оправих се. Да. О, не, още съм тежък. Стой. Не. Дра, ето това не го ще и ето това. Това не ми трябва. Нищо. Аз ще ти ставя късно. О, не, я съм тук. Тежък за мен. Опа, едно. Не трябваше. Колко камък ти трябваше? 125. Колко имаш? Аз купя само големите камъни. Какво ми липсва? Все дърво. Хорошо. Дай ми дърво. Така да не хамам. Камъните. А, добре. Камъните. 32. Так ми стигат. Хайде. Ради, ако вдигнеш лево си апдейтни тежеста, защото си почти пълен. Чакай, още малко ще вдигна. Аз колко още ще вдигна? Не, хич не е малко на мен. Имам идея, остави камъните в съндък. Не мога, не мога. Защо се дължиш на забавен катан? И аз също се движа горе-долу на забавен катан. Но не чак толкова. О, Боже. Дваното сне почти пълно. Какво изхвърля тук? 74 дърво. 74. 21. Има неща, не трябва да използвам. Нещо ми нападна. Ами, защо ме нападна това точно? Де са нещата да ти спорвам? Де са? Те изчезват след определено време, Раш. Ама ги хвърлих преди малко. Де? Да, те изчезват за една минута. Не е минала една минута. Как там, поне за няколко секунди. Оро, пишете в чата дали, дали е минала една. Това не трябва клей. А, много съм тежък. Не. Да ти дам ли камъните? Изморих се.
камъните са 34. Защо ми е това? Събок. Аз имам флинт. Добре, трябва ми 5 флинт. Как се разделя флинт? Дропвам го всички, защото не мога реално. Искам да го разделя. Имаш ли достатъчен камък, иначе? Имаш ли достатъчен камък? Да. Мисля. Аз нищо не чувам. И аз свалих с кашалките. Ама за масата, дето с нея се прави металните клюбнички, не трябва кожа. Човек, ти си по-дребен от мен. Аз изглеждам някакъв умен. Де тя? Де масата? Къде е масата? Не! Да. Какво? Той полетя! Да, не бей! Не бей, бле! Аз нищо не съм направил. Аз той, че съм се спрошил броните на розете. А вот? Мишо! Накарам го да налети! Не мога, той преди сам спря. Пък и той не е мой, аз не мога да го накарам. Кое е за анелите? Не знам, той преди спря сам. Задръпнал от мен. Я ще си оттъпи. Не знам да обикамат те. Как да го махна? Може би да се изсира. Не, ти си го взел със себе си. Вот как? Като си цигнал последното. Спри да се движиш, Михайле. Аз съм спрял. Ганзо, има птица, ела тука! Аре, бен! За това време ще отворим за това. Какво ще прави? Коя птицата ти? Не! Как си? Спокойно, птичка, спокойно. Ради ще те заключи. Може да е това. Защото на динозаврите не е тази същото пише. Ами просто да се види там. Не шо ви кала ти? Не знам. Турмози ме, пахня. Нещо си направил. Нищо не съм направил. Кацни. Ще се опитам да кажа да спредим след. Не, тя бяга. Thank you.
много ще цъкна после. Може би ще се махна след. Вече не месе. Ей, свободен съм. Тя е справена на място, Рати. Просто се лети. Опитам се да я накарам да кажа. Тя ще кацне сама. Да, но защото ти преди да тръгнеш, не цъкна нещо. Аз казах, ще кацна сама и ти веднага цъкна нещо там. Може би се радва, че е вдигнала лево. Да, да, спокойно. Пърненца готов ли? Не, тя тръгна на някъде сама. Не. Идвам. Как да стигна там? Не знам. Тя ще се бусне в дървото. Не, тя му напред него. Как се правим към мълките? С кръгче. Я се викам. Какво правите? Играем. Какво играят? Вихнем толкова неща. Храна, всичко. Не нервираше? Да. Трябва да сложим дърво. Аз ще я запазя.
că încearcă să stai. Deci nu Да, точно. Нет, нет.
Thank you.
Ами ще бутите и не крий тук. Нищо не сте спрели. Ето е тетрадка. Тетрадка да бъде срещана в ключа. Не, ще просто ще го паса. Thank you.
хора, чакайте няколко минути. По-скоро ще спрем стрима. Благодаря, че гледахте. Не забравяйте да лайкнете клипа и да се абонирате.